Здравейте! В днешния урок ще разгледаме технология за назначаване на IP адреси на отделни машинки или така наречен DHCP протокол, Dynamic Host Configuration Protocol. Както в последното видео ние разгледахме, IP адресите, независимо дали са V4 или V6, те могат да бъдат поставени ръчно на всеки един хост, т.е. на всяка една машинка, или автоматично. И ето това е автоматичен начин, посредством този Configuration протокол. Тоест ръчното или менюал назначаване на адреси го разгледахме предния път, т.е. ние влизаме в машинката, в настройките на картата и назначаваме IP адрес, като днес ще се разгледаме по-подробно с автоматичния метод, който използва този DHCP сервер. Защо за нас това е интересно? Защо не искаме да може адресите да бъдат назначавани автоматично? Ами представете си, че имате една среда с няколко хиляди или десетки хиляди компютъра, които всеки един трябва да има уникален IP адрес. И ако трябва вие като администратор да ходите от машинка на машинка и да слагате IP адреси отделно, това е много голяма работа, това би коствало много време и вероятността да направите грешка е доста голяма. Докато DHCP сервера, той елиминира вероятността от грешки или не е елиминира напълно, но я снижава, прави доста малка. Освен това, по този начин самото назначаване и алокиране на IP адреси става доста по-лесно, т.е. намалява се сложността на работата, която трябва вие да извършите. И нека да се запознаем в детайли как точно става това. Както ви казах предния път, IP адрес може да бъде поставен ръчно на дадена машина и как може това да стане, ако вие ползвате да речем Windows 7, отидете в Network and Sharing Center, после в горния ляв ъгъл ще намерите Change Adapter Settings и ще ви се отвори ето този прозорец. Избирате си интерфейс картата, независимо дали тя е wireless или е жична, когато искате да асайните IP адрес, давате десен бутон, кликвате Properties и отивате на TCP IPv4 и отново натискате бутончето Properties, след което ще ви се отвори ето този прозорец. И тук, както виждате, има на отделни редове, в които може да сложите IP адресът, Subnet маската, Default Gateway на съответната машина и други опции като DNS, Alternative DNS и така нататък. Всичкото това, ако го оставите, ако изберете опцията те да бъдат асайнати автоматично, това нещо ще бъде извършено от DHCP сервера, ако изберете тези две опции. Като за целта предварително този DHCP сервер трябва да бъде настроен. Как точно става това? За да може един DHCP сервер да раздаде IP адрес на дадена машина, той трябва да има локална връзка с нея. Т.е. ако ние имаме някакъв сервер, ето това, и той е свързан по някакъв начин в някакъв локален сегмент, т.е. някакъв Layer 3 сегмент, ако това е някакъв switch, и тук имаме една отделни хостове, ето така. Ако искаме даден хост, примерно ето този хост номер 1, да вземе IP адрес от примерно 192.168.20.52, то трябва този сервер, този му интерфейс тук да бъде в този локален сегмент, т.е. той трябва да има IP адрес в рейнджа 192.168.20, примерно 0, ако нашата мрежа е 24. Разбира се, в един по-голям environment това е много трудно да се осъществи. Представете си, че този сервер трябва да има интерфейс във всеки един локален събнет, а вие имате примерно 1500 мрежи, т.е. той трябва да има 1500 интерфейса. Това е абсолютно невъзможно, заради това се използват така наречените Relay Agent, но за тях ще поговорим след малко, как точно работят и за какво се използват. До тук видяхме ръчното поставяне на IP адрес, ние може да си поставим маска, DNS, Defaulting Gateway и така нататък. В един environment, в който има DHCP, обикновено ние може да разгледаме три компонента. Това е DHCP сервера, клиентите, това са машинките, които вземат IP адрес от DHCP сервера и така наречените Relay Agent. И сега нека разгледаме малко по-подробно тях. Ако имаме един сервер, който има IP адрес примерно 10, 20, 52, примерно,
и имаме най-различна система от рутери. Имаме друг рутер и да речем зад този рутер ние имаме много хостове. Примерно този рутер, извинете, не го нарисувах както трябва, нека да го коригираме. По-удачно ще бъде, ако бъде поставен един switch, за да можете да го разберете по-лесно. Така, както бях казал, имаме още един рутер ето тук, още един рутер ето тук. Секунда, нека да оправим. И имаме switch. Примерно и в този локален сегмент тук има много хостове. И да речем, че този интерфейс на рутера е с IP адрес 192.168.10.1. Съответно тези клиенти ще трябва да вземат най-различни адреси като .10, .11, .12. Но когато този хост иска да вземе това IP, той трябва да има директна комуникация с сървъра. Но това няма как да стане и когато хостът пусне така наречения DHCP request или Discover съобщението, за което ще говорим след малко, това нещо бива прихванато от Relay Agent, в случая този рутер, и той го прехвърля до сървъра, за да може той да го обработи, след което сървъра връща отговор отново на рутера, а рутера прехвърля този отговор до съответния клиент. Това в най-общи линии е ролята на Relay Agent, т.е. той играе един посредник между клиента и между сървъра. Какви са тези съобщения, за които ви споменах? Нека разгледаме един простичък пример. Ако един хост се намира локално свързан към един DHCP сервер, в началото той няма никакво IP, т.е. той ще има IP с 4 нули примерно, т.е. няма никакъв IP адрес и този клиент изпраща така нареченото DHCP Discover съобщение към сървъра. Тъй като клиента не знае какво е IP-то на сървъра, той го изпраща до broadcast адреса, до all hosts broadcast, защото той даже не знае и в коя мрежа се намира в момента, т.е. той го изпраща до този адрес, който е 255.255.255. Тази комуникация се осъществява посредством UDP протокола, като source порта е 67, а destination портът е 68. Тоест сървъра слуша на 68 порт. Когато сървъра чуе това DHCP Discover съобщение, той преглежда неговата база от данни и вижда дали има свободен адрес в съответната мрежа, защото той го получава на този адрес, но през интерфейс, който е в някаква мрежа. Примерно, нека си мислим, че този интерфейс тук на сървъра има адрес от 10, 10, 20, 51, примерно. Тоест, той въпреки, че слуша на адрес от 4 пъти 255, той чува този бродкаст на съответния в някакъв събнет и съответно ще предложи IP адрес на клиента от този събнет. Тоест той примерно може да предложи IP адрес на клиента от 10, 10, 20, 153, примерно. И това нещо се изпраща с така наречен DHCP offer към клиента, т.е. това е информация, която се съдържа вътре в пакета, но той я изпраща, сървърът я изпраща отново на този адрес 4 пъти по 255, т.е. на общия broadcast, global broadcast адресът, и отново изпраща съответно по broadcast, като destination порта този път ще бъде 67, а source порта ще бъде 68. Съответно, когато този клиент получи това съобщение, той разглежда офертата. Разбира се, там е включено не само IP адреса, но и примерно Subnet мрежата, Default Gateway адресът, DNS сервер адресът и много друга информация служебна, за която ще говорим след малко. И съответно клиента, ако му хареса всичко това, един вид, той връща отговор на сървъра с така наречен DHCP request. Тоест, да, аз желая да получа тези настройки, тази конфигурация, моля този IP адрес да ми бъде алокиран и сървър след това изпраща едно потвърждение клиента, да, добре, това нещо вече е алокирано за теб. И след това започва да тече така времето, през което тази резервация е валидна, така наречения lease time, но за това ще си говорим отново след малко. Много интересен случай, ако има два сървъра. Примерно, ако имаме два DHCP сървъра, които едновременно получават този broadcast адрес, който е изпратен до host адресът,
Какво се случва тогава? Ами това, което се случва всъщност е, че отговаря първия, т.е. най-бързия, най-близкия, ако щете, сървър, който е до клиента, който първи чуе този адрес, то отговаря на клиента. Не на празно, то отговаря обратно на този адрес, защото когато другите сървъри чуят, че вече някой отговаря на тази заявка конкретна, те знаят да не отговарят, за да не се получи преповтаряне. Същото важи и когато имаме Relay Agent, отново е същата процедура, т.е. Relay Agent прихваща този бродкаст от локалната мрежа, препраща като уникаст, само че Relay Agent до DHCP сървъра си говори по DHCP, си говори по unicast. И съответно обратно, когато DHCP сървъра му връща респонс, той също е unicast. Но вече рутерът го бродкаства на клиентите в локалната мрежа, за да може съответния клиент, който е пуснал заявката, да получи тази информация. Много важно нещо е да се разберат фазите, през които преминава един клиент, когато пусне DHCP заявка, като това е една доста подробна картинка и сега ще ви обясня отделните фази. Първата фаза, от която започва всичко, е Initializing фазата. Тоест тук ние имаме, представете си, включване на един компютър, който няма IP адрес и се инициализира TCP IP стекът му, т.е. той вижда настройките на собствената си LAN карта, вижда неговия адрес, който е от 4.0 и започва да пуска DHCP Discover съобщения през неговия интерфейс. Когато го пусне по бродкаст, както казахме, и той достигне до съответния сървър, той го чуе, независимо с релей или не, сървъра му връща офертата, т.е. съобщението. След това клиента преминава в така наречената selecting фаза, т.е. ако той е получил няколко оферти, той започва да ги разглежда и да си избира най-добрата, така да го кажем. Т.е. това е времето, за което се обработват отговорите, получени от различните DHCP сървъри или от единия DHCP сървър. След това преминаваме в така наречената requesting фаза. През тази фаза клиентът връща обратно отговор на сървъра дали желае да получи тези настройки, т.е. така наречен request, или има вариант да върне отговор decline. Т.е. ако е получил само една оферта, която е невалидна, примерно получава IP адрес, който не е уникален или преди е имал същия IP адрес, ако ние искаме да получим нов и примерно освобождаваме текущата резервация, искаме нова и ние получим обратно същата, клиента може да върне decline съобщение на сървъра, т.е. не, аз не искам този IP адрес, искам друг. Ако клиентът е пуснал request съобщение, т.е. хареса му текущата оферта, която сървъра е предложил, и сървъра вече чака, т.е. клиента чака от сървъра отговор, т.е. има два начина. Сървъра да acknowledge, т.е. да потвърди, да, добре, тази оферта е за теб, или да каже, не, тази оферта няма да е за тебе. Какъв е случая да получи негативен отговор клиента? Примерно, сървъра е дал някакво IP и докато клиента разглежда тази оферта, това IP е станало невалидно по някакъв начин, примерно администратора го е стрил в този момент или примерно клиента е бил изключен, преместен е в друга мрежа, включен отново, той си помни старото IP, пуска заявка към DHCP сървъра, иска да вземе същото IP, но тъй като той физически вече се намира в друг събнет, сървър му каза не може и тогава сървъра изпраща ето това DHCP NAC съобщение, което е негативно. В този случай, ако получи NAC, клиента отново се връща в initializing фазата. Но ако всичко е наред, получи позитивен отговор, тогава клиента преминава в така наречената bound фаза. Тоест, вече той има валидно IP, започва да тече комуникация към него и всичко е наред. Когато преминат 50% от времето на заемане на това IP, всеки един IP адрес, може би не ви споменах, има така наречения lease time. Това е времето, за което сървъра може да алокира този IP адрес за него. Като примерно това може да бъде 4 седмици. Това е една доста добра стойност. Когато преминат 50% от тези 4 седмици, примерно 2 седмици, тогава клиента преминава в така наречената
renewing фаза, или той отново изпраща DHCP request до неговия сървър, за да провери дали това IP е все още валидно, дали все още той може да го използва. Ако сървъра каже да, окей, всичко е наред, то се връща отново в баун фазата, т.е. таймера се рестартира и имаме нови 4 седмици, за които можем да го ползваме. Обаче, ако по време на renewing фазата нито един сървър не отговори, тогава, когато наближат 87,5% от времето, клиента преминава в така наречената rebinding фаза. Тоест той повторно се опитва да изпрати DHCP request до сървъра, за да може да получи обратна връзка дали това IP, което притежава, е валидно и дали тази резервация е още валидна. И ако примерно сървъра е бил заед, не е могъл да отговори по време на renewing фазата, а отговори по време на rebinding, да, окей, всичко е наред, преминаваме отново с acknowledge, сървъра връща acknowledge и отново таймера се рестартира и ние имаме 4 седмици време за ползване. Ако по време на rebinding фазата сървърът също не отговори, тогава клиента е длъжен да освободи неговото IP и да застане отново без IP адрес. И тогава целият процес се повтаря наново. Може би защото този сървър вече не съществува, трябва да се обърне към друг, примерно, или някакви други причини, които може да бъдат много. Да ви обясня някои от основните програми, които са на пазара в момента, които се занимават с DHCP сервис. Разбира се, има най-различни варианти. Примерно, можете всеки един рутер, независимо от какъв вендор е, дали е вашето малко рутерче вкъщи или по-големи, той може да ви играе ролята на DHCP сервер. Като, примерно, искаме няколко хоста, имаме тук 3 хоста, които искаме да имат IP адреси от 192.168.1.0.24. И може да активираме DHCP сервиса на този рутер, той да играе ролята на сървър и да раздава адреси на отделните клиенти. Това естествено може да стане и в Windows, като Windows сервер има така наречения сервис, DHCP сервис, който може да бъде активиран на Windows сервер и той да раздава адреси на отделните клиенти, които като под клиент, разбирайте, може да е на обикновено компютърче, може да бъде рутер, може да бъде wireless access point, може да бъде всякакъв тип устройство. Има и специализиран софтуер, който се занимава с тези неща. Един от тях е Alcatel-Lucent VitalQIP. Alcatel-Lucent са производителя. Като лидера на пазара в момента е най-нашумялата програма скоро. Това е Infoblox, която може да бъде много лесно активирана с активната директория на Microsoft Windows. Докато Alcatel-Lucent създава отделна база данни с IP адресите, т.е. ако вие имате активен DHCP сервис на Windows сервер, вие няма да може да видите тази база данни. Докато при Infoblox има интеграция и реално Infoblox използва DHCP сервиса на Microsoft, като го контролира централизирано. Т.е. ние можем да имаме много сървъри, много DHCP сървъри и само един Infoblox, който ги контролира всички тях. Което е доста голямо улеснение за администраторите. Заговорихме преди малко и за така наречените опции. Освен едно IP, което получава клиента от DHCP сервера, той получава и много други опции, т.е. много друга информация, така наречените опции. Примерно, както казахме, той получава Subnet маска, което е опция 001. Той получава Default Gateway, което е опция 003. Той получава DNS сервер, което е опция 006, ето тази тук. Тоест ние получаваме IP адреса на DNS сервера. Това, което го видяхме преди малко, това е точно това IP. Това нещо се казва DHCP опция 006. Също така има много други. Примерно опция 004, това е Time сервер. Тоест това е IP адреса на Time сервера, към който този клиент трябва да се обръща, за да може да си свири часовника. Това пространство от опции е доста голямо, те са над 200 опции, като са различни. Има някои, които са специфични за отделни производители, има някои, които са платформа независими, като примерно опции 1, 3, 6, 15, примерно една много важна опция. Това е опцията за получаване на domain name. Примерно ако имаме едно PC, което се казва клиент 1, то не знае в кой домен е, нито в кой събнет и примерно то е част от домейна,
corp.com. Тази опция се получава чрез номер 15. Разбира се, какво точно представлява една резервация, т.е. когато един клиент получи всичките тези опции, IP адрес, комуникацията с DHCP сервера е била успешна, какво всъщност се случва? В DHCP сервера се създава един байдинг от IP адреса, т.е. това IP адрес се асоциира с MAC адресът на съответната машина, защото той е уникален. И по този начин това е една резервация. Тоест, ние можем уникално да кажем, че това IP принадлежи само единствено на този MAC адрес. Това, разбира се, може да се случи перманентно, независимо този MAC адрес къде в мрежата се появи, той да получава винаги едно и също IP, или независимо колко пъти се рестартира. Ако това IP бъде изключено по този начин от пуловете, от пула с IP адреси, който сървър раздава, ние казваме не, това IP е резервирано само за този клиент. Уникално и единствено само за него. И с това ще приключим нашият урок върху DHCP сервисът. Ако искате да научите още повече неща, посетете нашия вебсайт Образувам се или намерете я в Facebook или YouTube. Благодаря ви за вашето внимание.